Историята е изпратена от зрител, който пожела да остане анонимен. Можете да ми изпращате вашите истории на лично съобщение в Instagram. Живея в едно малко българско село, което се намира сравнително близо до един от малките градове. Целият си живот съм прекарал в селото, в което съм роден, като ходих на училище в едно от съседните села, понеже ние нямаме училище. За първ път отидох в града, когато трябваше да се запиша в гимназия. Вероятно звуча като някой, който е израснал в пещера или нещо такова, но ми харесва колко е жива обстановката в града, макар че е един от малките в България. Както и да е. Когато станах на 17 ме взеха да работя в едно кафене в града и трябваше баща ми да ме кара с колата до работа, след което да ме взима. Не беше добро решение. Понеже работата в кафенето наистина ми харесваше, а и парите бяха добри за стандарта на живота, с който бях свикнал, реших да се преместя в града под наем. Нашите ми позволиха и ми идваха на гости по около 3 пъти седмично. Един от приятелите ми, когато ще наричам Мишо, ме покани на парти с приспиване и пиех без да се замисля. Когато отидах там, бяха още много хора. Около 20 човека, които не познавах. Той живееше в един от по-отдалечените квартали и мога да предположа, че семейството му бяха заможни по размерите на къщата. Самият Мишо имаше още 2 спални на различни етажи само за себе си. Разбира се, на партията имаше алкохол. За първ път пих при живота си и приятелите на Мишо ме предупредиха, че водката те хваща без да усетиш и ми посъветваха да пия по-малко. Думите им кънтяха в главата ми, когато започна да ме хваща, но не спрях да пия. Стигна до момента, в който спомените ми са разпокъсани и объркани като в сън. Спомням се момента, в който Мишо влезе в спалнята, в която ме бяха оставили да се почина от пиенето и изглеждаше напреднат. Той прерови шкафчето и излезе ядосан, че не е намерил това, което търси. Реших да видя какво става. Излязох от спалнята и отидох в гостата, където цялата стая миреше на трева. Трева, но не от тази, която косях на село. Миризмата е много специфична и дори аз, който си нямам идея от такива неща, нямаше как да я объркам. Седнах на дивана и от тогава спомените ми са мътни. Следващото нещо, което помня е, че бяхме навън на неосветлена уличка и се срещнахме с някакви хора. Бяха 2 или 3 мъже и носиха шапки с козирки. Един от по-наперените приятели на Мишо говореше с тях, може би около 5 минути и после му подадаха една найлонова турбичка, а той им даде пари за замяна. Може би не им е дал толкова, колкото са се разбрали или нещо подобно, защото един от мъжете с козирките започна да крещи. Не си спомням какво каза точно, но започнахме да бягаме от тях. Зад нас мъжът крещеше, че ще ни застрия. Вероятно някой от квартала беше подал сигнал, защото патрулка на сирени се появи 2 улици по-надолу. В резултат от вечерта трябваше да пишем обяснения и нашите идваха ми прибират в 4 сутринта от районното. Така казвам, не звучи толкова страшно като историите за духове, но разказвам тази история, за да си вземете поука от моите грешки.